И така, здравейте YouTube, аз съм Даката, тук при мен е Ровата и това е новият ни канал. Аз имам един самостоятелен канал, Даката Иванов, но сега правя канал с Ровата. И в този клип ще попитаме на коя игра да започнем поредица, като за начало. Нека той ви обясни нататък. Значи, започваме, CS не е хубаво да се прави поредица, не знам защо. Даже то защо да е поредица, просто може да пуснем една игра там. Half-Life епизод 1. Добра идея, става. Ако искате, вие коментирате, казвате кои игри да снимаме, да правим поредици. Half-Life 2, епизод 2 също става. Half-Life 2 Lost Coast. Half-Life 2, Half-Life 1 не ми работи, само там мултиплеер, нещо глупости. Halo става, също става. Minecraft, разбира се, нали, това е нашата любима игра, просто Portal още не съм я започнал, стигнал съм, не знам докъде съм стигнал, още в началото, и Team Fortress също така. Искам... Ще напишете в коментарите на коя игра да снимаме. Играта, която е най-малко 10 коментара, с нея ще направим поредица. И така, това беше от нас, беше горе-долу да кажем информативен клип. Това беше от нас и довиждане. Само искам да ви кажа, че понякога Даката ще снима и понякога ще снимам и понякога двамата ще снимаме. Значи и това е от нас вече. Довиждане и ще се видим до другия клип. Довиждане!